Здравейте, хора! Октомври месец. Целият октомври ще бъде почивен за канала ми. За канала ми с София. И 1 ноември очакваме ви на раздумка. Лайф. Не. Очакваме ви на петъчна раздумка. И фен среща. 9 юни, 12 часа. Мен, Райан Смайлов, оператора ми, София Цанева, Дора Давидова и още 2 операторки, Венета Морковска и Ина Пантова. Чао! Също Димчо